И какво става, хора? Решихме да си направим общ канал, където ще снимам само геймплей клипове. Ето това е снимката ни, която ще е в смисъл в YouTube. И да, също Кристос има YouTube канал, който той ще снима там и в втория си канал. Кажи сега нищо ти. Да, очаквайте най-скоро клипове на League of Legends и клипове на евенти, как правим варпове и глупости в нашия сервер Serdica PvP. IP в описанието няма да има, защото още го правим и трябва просто да мине на платен гост да го направим, нали? Да. Сега давам думата на Иво. Колега, така, това ще от мен. Надявам се да ви харесва. Днеска може да качим някой клип, не се знае, на Eggwars или на, не знам, Skywars. Ще видим, когато качим клипа, когато го видите, така нататък. Фан снем да е за клипа и до скоро, до днеска или до утре, или до други ден, когато се срещнем. Довиждане, хора, това беше от нас и довиждане.